Здравейте, братя и сестри българи! Намирате в едно положение, което не е за завиждане. Мия чинии. Това е нормалната функция и не се чувствам много добре. Къде се намирам? В чужбина. Моя кофти. Отиваш в чужбина да миеш чинии. Отвратително. По принцип има съдомяна, обаче аз мия чиниите. Значи, стойте си в България. Не идвайте в чужбина да миете чинии. Отвратително е. Аз се излъгах. Бях си в България, бях си газар, бях шеф, взимах си 400-500 лева заплата, беше си ми добре, супер. Обаче се наложи да дойда в чужбина и да мия чинии. Не миете чинии. Даже и вкъщи не си миете чиниите. Много е гадно. Бъдете газари. Бъдете директори. Стойте си в България и не миете чинии. Дори и вкъщи. За много хора съм предател. Значи тук искам да се извиня, че съм предал Бойко Борисов. Извинявам се, че съм те предал. Ти направи магистрали, аз ги използвах да избягам от тях. Съжалявам за Лютви Местан. И него съм предал. Човече, съжалявам, ако знаех турски, ще да ти го кажа на турски, на майчиният език да ме разбереш, ама надявам се някой от твоите ще го разбере. Кой съм предал още? Сергей Станишев. И него предадох. Съжалявам, човек, предател съм. Не мога. Сега, как протича един ден тук? Ставам сутрин рано, идвам мия чинии като изоглавен, като луд. По цял ден мия чинии. В един момент ми свършва работното време, трябва да дойда, да си взема заплатата. Това е. С чинии толкова. Просто се чувствам като роб. Не идвайте тук. Не идвайте в чужбина да миете чинии. България си е най-хубаво. Не бъдете предатели като мене. Аз предадох Митю Пищола. Предадох Митю очите. Аз предадох... как беше ония? Митю Крика. Всичките Митювци аз съм ги предал. Митю Пайнера и него го предадох. И дойде време да си тръгвам. И какво ще правя, не знам. Отвратително, значи не миете чинии. Това е едно послание към всички българи. Не идвайте в чужбина да миете чинии. Много е гадно. Ще си тръгвам вече. Защото то миеш чинии, но в един момент трябва и почивка. Не може само чинии. Не става само сядене. Трябва и акъл. Ама не изпадайте като мене в такава неудобна позиция. Хора, не се излагайте като мене. Не се предавайте. Бъдете горди българи. Да миете чинии ви е под достоинство. Не го правете. Надявам се, че сте ме разбрали правилно. Аз сега ще трябва да изчезвам, но трябва да сложа колана. И това е много гадно. Тук има правила, които се спазват и това отвратително. Хайде хора, чао! И никакви чинии! Не идвайте да видите чинии! Бъдете достойни българи! Хайде!